Та ми тоа прозрачно. Тоа чанче може да носиш. Што мене е добре така ме се. Ајде, чезвај, тргвај. Не мога да носа. Ај, патка. Мога да носи сега и чанче. Мина снимай. Моне, къде отиваме? Моне, къде отиваш ти? А? На рожден ден ли отиваш? Отиваме да видим Емил. Ми ти цигари взима ли си? Аз па не си взимах никакви пари. Тук ми я закачи на чадър. Ръката. Мани. Айде. Да? Money, money. И са влач? Да. Остей мони на оградата. Георги Кочев, булевард. Чакай, чакай. Мене па ми се смъкват гащите. На мене ми се смъкват гащите и си мога вика да. Моите да си камерата не мога вече. Кво не можеш? Ще изпусна какво? На мене ми падат па гащите. Дай ми всичкия багаж на мене и го си... Но снимай. Не мога и въобще, изтрюля го много ръце. Абе, дръжа там на оградата, служи. На коя оградата там? Абе, дигни на оградата. Слабак. Стой, стой, мама. Сега ще щипни, трябва да се качваш да я гониш. Аз се държи така. Ох, хайде още малко. Стой, мама, ти много скучай. Ти още няма тумбък, па се е задължила. Каква дупка? Дупката ви. Баджанак, баджанак. Съдиваме надясно. И едно куче. Иди размучи. Бао, бао. Симона, бао, видя ли го бао?